Трябва да имаш кръв и да имаш огън в сърцето и в очите, за да можеш да усетиш тая музика. Запали ми кръвта, бе, човек. Много магия има в гласа, много истинско беше, много, наистина. Благодаря. Избирам Орлин Горанов. Влизам в този двубой и побеждавам. И двамата сте уникални. Но в този двубой трябва да има победител. Пепи, това си ти. Аз мисля, че той показа тази песен по своя си начин. Браво, Пепи. Това говори, че е един много стойностен човек, който има собствена позиция в този живот. Желая ти много успех. Ти направи тази вечер една магия. Ти хвана всички за сърцата и мисля, че по-добро изпълнение от това едва ли бихме чули. Благодаря ти. Уникално. Уникално наистина. Пепи, благодаря ти.